условия живеят циганите в село Борч. Мама, влез, Аша! Здравейте, баща ви тук ли? Татя, някой телевизор нас няма. Тати каза да влезеш. Няма ли врата? Няма, тука. Боже, падам! Айде, жено! Там да чака, че съм на банито. Тука чака, че тати ти на банито. Татя, с някакъв телевизор държи. Боже! Че съм на банито. Тати каза, че на банито. Затвори тука вратата. Тук ли живеете вие? Да, тука живеем. Чакай, кружката да сложим. Спри са! Къде е баща ви? Банито, на Ти тук ли банито, живееш? махай този телевизор от тука, Ти тук ли живееш? Махай телевизора, ама. Ще го чупя Къде този телевизор, ще го чупя. Господине, Татя, да, ще иска да ме взимат. Чакай, че съм на банито. Сега и излизам, ба. Боже! Кой там? Здравейте, господине, добър ден! Ние сме Къде от си намираш? социалните. Дойдохме да преберем сина ви, защото бяга от училище, краде. Как така го правиш ти, ба? Тате! Аба ти оттам ли носиш нещата, ба? Аба, аз... Ще извинете, Аба. елате тук, че ни се виждате на телевизора. Аба, аз ще ви кажа едно нещо. Ние не крадем. Сина ми не знам ко носи тука. Ние не крадем, сина ми носи. Защо се крие Ба така, децата сина ви? носят, ма. Ами защо това не може да бъде? Еми, тати казва да носим, тати казва, тати. Как така баща ви каза да носи? Тати, ба. Ти що? Тати казва, тати. Извинете, господин. Какво има? Цигари? Виж пайк! Добре. Тук ли живеете? А това бането там. Бането. Кухня? Това да я покажа бането. Много хубаво бането. Айде, мама, како? Защо крадете? Това не е хубаво, господине. Сега ще въземе в дома. Абе, малко. Тати няма да ме дава. Чето не краде, той носи. Ама сина ви е лут ли е? Не, ето тук бането. Тука. Е, тук спа. Де са къпити? Къде спите вие? Тук влизаме. Ама това не е хубаво условие за сина ви. Как не, С какво се завива? Ти Няма кой искаш, покрив. макако? Що снимаш нагоре, макако? Не дема снимай с телевизора. Махай телевизора от мене. Ти лут ли си? Како махай телевизора? Сина ви лут ли е? Аба сте моето Рашкова. Како махай телевизора? Тати е плаши, ма. Аба, госпожо, ще ядете пиет. Моето Рашко няма да плашите. Боже мили. Но сина ви не е в ред. Трябва да го вземем в дома. Или защо не го дости на болница? Ка болница, сте моето син, ма. Ще те убия тук, ма. Аба, дай донеси там камъка, ба. Извинете, добре, всичко е в ред. Добре, Тати, драж дървото. добре. Ти пари имаш ли, ма? Да, много имам. Дай парите. Ще ви извикам полиция. Това не става. Парите искам. Къде имате ли баня? Къде са къпите? Парите казах. Извинете, много миришете. Парите. Парите, да, че ще чупя телевизора, ма како? Ще си правиш там ръката. Синя. Да, синя не дей там. Добре, тати. Ама ти кой искаш ти се? Искам да ви взема сина ви, господине. Няма да взем ти. Той защо краде? Ти с телевизора ли ма да плашваш, ма? С телевизора ли ма? Бяга от тука, ма. Како? Ще се удариш главата за тебе, ма. Бяга от тука, Защо краде сина ви? Ама той не краде, той носи къщи, ма. Дай Той намирва, парева, ма како? Аз така правя, ма. Но Аз социалните прося, трябва да ма. взимат. Къща няма ти Кой ще условия. взимат социалните? Бой искат социалните? Боже, Те мене каква познаваш ли? къща е тази? Аба, кой е моята къща, ма? Дай къща по-хубава, ма. Да, ама ти живееш на палат, живееш. Никъде живеем, ма. Къде, ма? Абе, снимай, ма. Ти къде живееш, ма? Како? Добре, господине, по-надалече. Ела тука казва едно табе. Да си варим, че нещо има бълхи тук.
Добре. Ела сега тук, ма. Ела, ма. Сега ще режем главата, ма. Парите ще даваш, ма. Парите, ма. Ще режем главата, ма. Идейте, господине. Добре, всичко е Чакай, тате. Кой искаш от моето рашко, ма? Да оставиш моето рашко, ма. Да оставиш моето рашко, ма. Моето рашко. Да ме оставиш, ма. Порязох се. Моето рашко да оставиш, чули, ма? Ще падне усата в главата, ма. Чули, ма? Добре, господине, прибирам се. Благодаря ви. Айди, банка, айде да бим да взем пари. Добре,